Основна грешка, която курсистите допускат при рисуване на основните долни косми и техните прилежащи. Рисуваме основен косъм и прилежащ към него. При рисуването на следващия основен косъм решавате да сложите прилежащия към него не отзад, а отпред. И основната грешка е, че рисувате двата малки прилежащи косъма на едно и също равнище. Или трябва да удължите единия, или да следвате всеки прилежащ косъм да бъде или пред, или зад основния. Най-добре е да рисувате по един и същи начин, прилежащите косми да бъдат всички зад основния или всички пред основния. Но ако направите тази комбинация от два прилежащи косъма един до друг, те никога не трябва да са на едно ниво. Трябва винаги единия да е по-дълъг от другия. Защото клиента какво казва накрая? Ако имаме ситуация, в която имаме два прилежащи косъма един до друг, клиента казва: тук защо имам дупка?